Добре, хайде да летим обратно от България към Англия, но само след като си свършим цялата работа днес. Сряда е и денят започва около 7 часа, където се грее на духалката, защото ми е студено и се готвя да тръгна за упражнения по пропедевтика на вътрешните болести в болницата. Грабвам раницата, вървя по път и всеки се запътва за работа. Времето е леко мрачно, мъгливо, уютно почти. Упражнението е 2 часа и половина и е посветено на снемане на анамнеза и вземане на статус. Също и въвеждане към неща като перкусия и аускултация. След това вече е време за микробиология, тръгваме от болницата и понеже ще имаме тест, даже учим в автобуса. Вече сме там, упражнението по микробиология е час и половина, правим тестчето, правим няколко практически занятия и завършваме с отцветяване на грам на Escherichia coli, ето я и нея под микроскоп. Вълнуващо, нали? След обедът завършва с упражнение по клинична лаборатория, където имаме ето този стар компютър, вижте, почти е като от детството ми. Моят беше такъв. В 3 след обед вече съм вкъщи, хапвам корнфлейкс, къпя се и стягам багажа за полета. Приготвям си хапване, това е 2 парчета френска селска торта и си сварих паста в 2 различни кутии, най-накрая да занеса и към Англия, не само към България. Слагам си нещата в раницата и тръгвам, защото е време да се лети. На третия ден от кацането ми в България упражненията за нашата група вече са приключили и отивам да си живея другата половина от живота в Англия. През останалата част от седмицата, докато не стане пак неделя и е време пак да се лети. Така че качваме се в самолета и тук ви показвам гледка София отгоре. 10 минути по-късно вече нищо от това не се вижда и сме над облаците. Така че се настаняваме удобно. Дремнах, хапнах си едното парче от тортата и 3 часа по-късно вече бях в Англия. Време беше да хвана първия от 2 влака към вкъщи, така че заемаме се, настаняваме си тук удобно и в 10:30 английско време съм пристигнал. 11:30 бях вкъщи, изкъпан и готов за лягане!